Книгата след 8 часа вечерта. Не чувам. Моля, моля господин Стефан Стоянов да отговори точно за което е направено и което престои се направи. Комисията, която по лицензирането даде препоръките и на 16-ти този месец трябва да направят проверка. Констатираха, че от препоръките са изпълнени част от тях и ние на следващия ден, на 17-ти, сме дали писмо, с което гарантирам, че до края на месеца ще изпълним всичките препоръки и ще отстраним всички забележки. На тази база изпълкома взе решение, че до 31-ти отлага лицензирането на вашия стадион. Ние имаме подписани договори и сме в процес на изпълнение и отстраняване на всички забележки. И считаме, че до края на месец ще успеем да се справим. Стефан, ще получи лиценз. Кажи по пунктове, какво е? Конкретика. Иначе това, което остава да направим, какво е направил, няма смисъл да ви казвам, ние сме изпълнили изискванията. Това, което остава, нови футболни врати. Вие знаете, след мача и еуфорията, която беше по шампанско титла, качване на вратите. Вратите са компрометирани, поръчили сме нови футболни врати, нос от Германия, 28 този месец бъде почти престижно. Съблекалната за гости иска да се отдели с стена, за да не може да има посегателство върху автобуса на гостите, както отстрани към административната сграда, така отгоре седалки, които са от покрива, това нещо се прави, един подписан договор, ще бъде изпълнено. Тунелите да се изградят, да стигат до тревното покритие. Имаме договор, превели сме пари, ще бъде направено. Говорим за двата страни, съблекаване гости и съблекаване домакини. Имаме забележка и препоръка за отделяне на кодовете до административната сграда. Кода да се отдели за сектор А и за сектор Г, както и кода да се отдели за сектор Б и сектор В. Това ще бъде също изпълнено. Имаме забележка и препоръка за видеонаблюдение да се осъществи на публиката, 8 камери. Договор е подписан, това също ще бъде изпълнено. Това, което по всяка вероятност няма да успеем да направим до започване на шампионата, това ще бъде монтиране на седалките в сектор Б, тъй като няма да не стигне практически времето, но това няма да бъде причина за непровеждане на мачовете, тъй като знаете, сектор Б има зона, която е за гостуващия отбор, и има и блок, който вече е отремонтиран, тъй че няма да бъде това причина за отнемане на лиценза. Ние имаме уверение, че тези подписани договори с графика, който е направен, ние ще успеем да се справим и да отстраним забележките, които са дадени от лицензионната комисия на футболния съюз. Последни два въпроса. Значи казахме, че ще завършим в 4-6 минути имаме. Да. Пак искам стадиона, как така беше лицензиран в края на мая, че едни лиценз за този стадион, сега се оказва, че няма лиценз за ние ми казах, лиценза, говориме за препоръки и забележки, които лицензионната комисия на 16 май направи посещение и отправи забележки в писмен вид. Те са тук, не са тайна. На 22 май ги направи, на 16-7 дойдоха и провериха и сега са ни дали срок до края на месеца да ги отстраним. Това са текущи забележки. Не говорим за някакви кардинални проблеми. Една молба към господин Диков имам, да ни помогне Левски да ни плати счупения стадион, все пак са длъжни. Не са ни дали парите още, така една молба да ни помогнете малко. То си има, след като не плати, благодаря се дворък, но се фитира. Да, имаме, ще трябва да даме в БФС сега, ние очакваме да ни платят. Искате да кажете, че още не са платили. Са. Ние искаме. Много трябва да ни платят. Еми, не, много хубав въпрос ми задава, господин Тихов. Аз искам да го благодаря. Искам да кажа, че ние сме заявили същата сума от 60 000, колкото платихме на седалка, те са преброени седалките, които са счупили, колкото платихме на Литекс. Помните, че тогава от нас ги взеха тези пари, сигурно. Искаме същите пари. Но ако да кажем, примерно, толкова им се стискат тези пари, да малко по-малко. Както нека най-после проверете един път някой друг отбор. Айде, ЦСКА, всичко е лошо, така, всичко е така много лошо. Обаче, защо толкова ниски данъци плащат? Данък общ доход, защо е толкова малко? Не е възможно. Левски да има два пъти повече служители от нас, а да плащат 4 пъти по-малко данък. А вие защо знаете какви данъци се плащат в Левски? Ами отговарям, че това е публична информация, специално за данъците. Нали, изнесе се информацията за данък общ доход. Ще се платили 400 000 лева и 20 лева. Да, вижте, проверете колко е, да не сбъркаме. Сега аз обичам да говоря с точни цифри. Господин Димитров може би знае повече по-точно, но
Просто направете справки с другите отбори. Нека всички дадат публична информация. Нали така се уточнихме. Нека да има проверки на ДАНС, на НАП в другите клубове. Не може ЦСКА да бъде подложена на разтързане, другите клубове да си така култуват. Най-добре. Както и да е. Последен въпрос или още един, ако искате. Искам да ви благодаря, значи още един път повтарям какво предстои. Може да искате информация, която ви е необходима и очаквайте допълнителна информация при старта на отбора. Довиждане. Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.